Дай да продължаем с забавата. Давай, давай по стените тук. Дай първият отдолу. Orb of Illusion. Те в Orb of Illusion го не бе. Взели квестите? Да. Три квеста. Да. Orb of Drag and Drop. Да. Дай да там. Добре, казваш ми Orb of Illusion. И аз такъв... Гледам и не мога да... Прочути вътре, бе. Три Orb of Illusion-а трябва да се бери. Но той пак другия се промени отдолу. Хъба, дай да режим, бе. Дай да ги режим пак. Давай, те с паткани. Давай, те или иначе е тука са. Иди, какво ги правя? Не биш, ти събираш орбове. Че гледах най-тъпия филм преди малко и трябва да се го изкарам на нещо. Какво? В смисъл, какво гледа? Да, Marvels. Okay. Това е просто е... Всякакви мозъчна дейност свършва на 20-та минута още. Не е добре, не е много добре, ама е добре. Е, там е един оверсиер някакъв. Бой, като е там. Тя че ме видяха тук къде с... А, е този Dark Subjugator. Е, къде ги е тук са? During combat, окей. Okay. Каква е тази багнява, човек? Каква багнява, човек? Ти се забавляваш с другия, ли? И после ми скачат на главата и му бият. Не знам по кому път съм в момента. Овтрачата квеста ли е? Първаш топчетата в BTS Dark Subjugatorите и си готов. Добре. Ти подброява ли ти ги? Да. Хубаво, аз съм в комбат все още. Метка отгоре е къде. Те е комбат. Излезе ли от комбат? Излезе. Дай следващия. Следващия Overseer. Blue Sample, Green Dark Sample, те Sample, а, о боже. Как имах дързостта да попитам? Край. Знам, аз че ти ги знаеш всичките на Изус. Не, просто предположих от какво ще са. Ама не са. А, трябва да ги пълним. Какво трябва? Не фърля колби вътре. Това е някакъв много труден квест. Е, там има един много от тези оверсиерите. О, не дей да седиш в зелено толкова обичаш.
Те. Следващия. Той някъде е тук горе. На теория. Не е го. Не е тук и не е го. Да, бе идвам. Не изплизаем. Да, и добре. И последно. Хамонта е хамонта. Не е тук много е важно. Не е тос. Ето го. Так, там е скрита, естествено. Това пак два шамара го събори. Дай си смеха. Може някой ще ми касне ли молет на главата? Так му да се сгрееш. Но нагоре ще го правим на него. Ето там е за кампа някакъв ски колцата. Ай, давай, давай да ги видим. Тъй те сме така. Горе е небето. Явно. Само чутка ще е лошо, ако паднеш. Това ще е бавно. Стреля ми в нищо, нали видиш? Да. Готово. Чупехме окото и сега тук взимаме, почваме отдолу с конника. Те ще не може да не си ги спомняш. Някакво е стендер, да. Странно. Да не ги помниш. С кеф го убивам. С кеф. Ну, разбрах та. Веднагата разбрах. Ама после ще станем ти дружки. Кой бе? С тези.
Our inventory is full. Страхотно. Естествено. Найде. Get on with it. There's work to be done. Ти се спомням откъде ги освобождавахме ти се. Не ги помня изобщо. Да се надявам, че някакво критна. Да се надявам, че зацепя. Най-накрая. А, то не трябва да го убим, бе. И от какво му. Да, бе. Ето така се лекуват. Видяш ли, че са на дружки с тос? Не, да, бе. Казах ти, че ще станете дружки. Третия беше забутан някъде. Се спомням. Лапер. Третия вървиш тук горе. Биш. Един лепър беше от тия гърбавич. Да, бе, зато и такавам, че беше забутан. Ето го при мене. Обикарака, от който казах. Какво? Бой. Ей, цигари на мадръпна ли? На маунта ли? Вече ли, че почва да дават работа за тия? Още ли бе? Вътре. Като честата му уби. Буквално ще го убият. Лек. Той дойде да ни помага, принцип. Скъса се да ни помага. И с кой трябва да говорим? А, вътре в кампа трябва да се върнем долу, да, на кораба. Сус. Без да ме ядете. Който яди, бе? Който стана, бе? Някакви
Лепари се опитаха да ме гризат. Да. Чува са... О! Гладвен. Глад. Искат малко от тостия на джуджето. Не ми е охранен от джуджето. Чан критикал срайс рейтинг. Охо, опа. Най-накрая нов тринкет. Кво? От кое е по-хвав? На теория. А, лъки бокса, да? Убивство. Да. Чакай, еса ще ви добре. На теория може и да го сложа. Така, поредната порция от реквеста. И долу пред гнома има. Добре. И... опа, ето. О, един танк не съм виждал до сега. И автоматично прави двоен DPS на нас. Да. Интересни цифри ми карва. И то без да се дава много зор. Само прави два пъти повече DPS от мене. Скромно. Да. Нали? Да. Не, сега ще е шоу. Ще има фърли от моста. Мисля, че едва ли може да е. Никога не казвам никога.
Добре, и на сингъл таргет не мога да го стигна, разбира. Да. Ей, ба се стича. Как, колко бяха баглите на сервата? Те в оригиналния бяха... Там на Лич Кинга бяха също брутално. Okay. Къде толкова обичат да фърлят, мая? Започнаха да скачат те си. Не предлагам направо да минем навсякъде. Но ти какво предлагаш? Аз предлагам да не съм фирнат през 2 секунди, ама явно не се случва коцкаш. Фирнат през 2 секунди звучи много добре. Перфектно, много са кеф. Мечтата ми е от малък. Честни бяха от навитация. Този дънжен, ако е от 5 Protection Paladina, ще просто ще изчезват моловите, разбираш? Няма разбереш какво се случва.
Той има 34 000 живота. Аха. Ясно, той с айтеми от катаклизма. Това обяснява доста неща. И кома пържи толкова? Илядата стака. Някакви... Добре, защо се взимам стакове? От нещо? Не знам, че това... Не то трябва. Зордата облече. Да. Не се сърдях. Да ходим да ритаме и тос в главата и да си ходим, че... Ако не на нарита той. И гащите ми по... Гащите са доста добри. Само че гащите ми ги... Аз замал съм ги добри.
Добре, никакви шолдъри за... Малко ляйте ми ти паднаха вътре. Да. Можеш и шолдъри на минута. Окс. Да. Искам малко пауза от дънджани вече. Що не ти ли харесва с 80 лева направо? Еми, не, че не ми харесва. Чакай се. Така, но... Мочим до първа аз. Добре. И така, нали има още което и запарям? Да, бе, обаче не съм взимал от мама и инвентар ми е тотално пълен. Искаш да им кажеш, че не ти харесва. Не фен съм. Ами хубаво, аз съм е така чакам да. Добре. Dark Matter, така да реко трябва да правим. Бой. Добавам. Окей. И някакъв от гнома има също. Давай, да. Tinted Essence. Combine this essence to create a... Aha. Добре. Пиколвата. Долната и те. Изпиколвата. Добре. Те са нещо не са дашки. Okay. Трябва да събереш 10.
Аз съм на номер 3. Аз съм на 4, ама има кого се желая. Тя ти е поправил голод на оня. Те някои са изобщо празни. Да. Другите, кои стои тук, какво гласат? Някакви ресърчове трябва вътре да влезе. Да. И трябва да съм онним някакъв. Е, ти ме хареса вече. Тъй като не бях кастър, е? Някакъв пусна някакво писмо. Пейдж 3. Страхотно. Събере. Доска е трябвало само едно? Тук най-вероятно кристала. Давай, да уверим. Но не. Enslaved Minion. Typhon Dark Matter from the corpse of Enslaved Minion into Aldur Tar. Тук е така глупо ли човек. Ала се събери ги тук. Забирам ги. Те направо ме разсипхат. Голямо блъскане. Кай да взема този мурманчик, като гледам. Са се налазали по принцип. Аз нарочно ги събрах, ама блъскането ме дрази. A little bit. Пък и ми пият маната. То спусна на втора страница и там има още една купчина. Аз съм го събрал. Да, да. How to make fire, light, arcane resources. Тентите ти доди ги докара. До никъде. Вътре не са ми пуснали едно, май. Страхотно. 5 от 10. Една, че са ти пусна.
Отдахните квестове, като са направо, ми убиват желанието да живея. Пусти да спивам. Говори, че лилавото е монотонно. Но той ти какво е, да не е по-различно с лилавото. Всичко е лилаво пак. Включително и тъпия филм, де гледах, той беше лилав. Как някакъв супер херон филм, да какво. Марвелс е? Да, Марвелс. Той е с Капитан Марвел, последната серия. Последната серия на Каптан Марвел? Не, последната серия от Avengers, само от Марвелските филми. Къп при някой ден излезе. Окей, то ще го чувам. Их, явно не гледаш Марвелския работ. Вече. След като гледах Endgame-а, приключих. Да, Endgame-а на фона на тези, които излязаха след него, направих ще дела. Значи, преследвам с тръкво си говорим. Да. Нивото е паднало още повече. Нивото го няма никога. Помирисах, че отидат на там нещата и да ти справя да ги гледам. Но това беше ясно, принципно. Ще вкарват X-мена вече от следващата серия. Ама X-мените... кои? Аутисти. X-мените просто... CGI, като го гледах, тук е по-лош от оригиналните X-мени. Изглеждат. Чуцата го гледат, чуцата го гледат. Ето се свърдо шутиват. Troll under a mask into the... Култист Колдорон. Естествено, че в Култист Колдорон. Къде ти да е той? Вътре ли беше ти чудо? Ви? Трябва да го фърнем в казана. Не, мисля, че вътре нямаш казана, съм усвоен. Да, аз и смисля, ама знаеш ли? Не, няма, няма. Отвънка имаш ли дом долу, в единия край имаш някакви. Не, така. Разбери се. В кой казан? Те пак налазиха, бе. Де е седя в зеленото? Ай, той ли е казана? Да. Колко е епичен квест. Толкова събрахме за... за нищо. Dark Matter. Айде сега да съберем Dark черна материя. Айде да видим от кои са тоспата. И? От минионите им. Карихме там, горе. Ага. I need a target. И кой спили му материята? Dark Matter 1. Аз нямам. Преход. Need to
Изпили го, изпили го. И ми всеки за себе си тук. Е, дори да ми спи. Иди да спи другия просто. Сериозно ли ма прекъсваш, докато го пия, бе, мъжки? И ще се седи Емилиана, бе. Да, бе. Нищо умрял вече. Да се молни нов, бе. Да, бе, аз това съм взема да се молни втория. Абе, откъде дойдахте ви? Няма остая да си изпия миньона на мира. И където го съм на този миньон? Да, в някакъв си, къде го съм на този? Да, знам, потърси. Ето го. Това е да допне. Давай само ме. И? Това беше. И това е пътя някъде. Добре, аз имам още... Не ми се отбори на мене. Тъй че... Окей. Тъй имам да се намеря още един. Към кораба ли ще ходим после? Там ли са кое си? Там се връща с голяма част. Не ми... Сурло. Аз ще се... Тим на кораба. Да да чакам там. Добре. Поредният супер неепичен квест. Не знам какви епични квестове очакваш. Нещо ми не е визуално да е по-интригуващо. Не, тази зона цялата си е така монотонна. И уж от най-важната зона в експейжена пък. Suggested players fit. Прекрасно. Те сините... Нарастват. Смятам да не ги правя. Нито един. Да, и аз. Само че така имаш още един вътре джуджето. Да.
Да разтваря само шлакта. Има. Нека да няма. Да. Има. Тук съм съгласен с тия. Рядко се съгласявам, ама... Къде са тези? Два квеста ли са? Имаш. Да. И един завръщане горе. Да, ония... No rest for the wicked. Той ли е пет? Той е за пет човека. Да, бе. Сега ще разберем. Трябва да съберем някакви части. Откъде събира тия части? Той. Вътре. Да речем. Примерно. На теория, може би. Да, има някакъв сандъц тук. Давай. Забавлявай се. Много полезен чант. За ли съм дека? Я! Чем да другия? А те поне всички цават. И колко час трябва са? 4. 4. 4. Хептар. Лиша ни септара. То се не е за отваряне съндък, явно го имаме. Ай, тук има. Къде е? Един съндък ми липсва на мене. Да. Май горе. Следики по кръпчето. Аз не мисля, че трябва да е горе, трябва да е вътре. Няма лойка да е горе. Излезе навънка. Не, там се запътвам. Давай.
Окей. Още нагоре. Так че то там няма нищо, не? Да. Ще се добитаме до нея там. Тук беше се септаран, не трябваш. Ми ти се, аз тук би карам да го глеждам, ама... А, не бе, имаме го цялото, бе. Сглобим го там. Да. Аз го нямам цялото, бе. Е, отвътре всичко, бе. Не, но го нямам, как? Иначе съм го отнал до тебе и не се видял. И вътре ли се? Не, аз имам да видя къде са самонвата. Е, тук прекристава най-вероятно вътре дете. Ими, давай да ходим направо да го... да ни отпори главата. Ху? Ти трябва да съм лониш, аз не мога. Да, бе, добре. Чакай да дода. За то сме зерник не трябва 5 човека. Той вярно, че има надула, ама... Господин 5 човека. Да, тония предната зона за трима беше нечестен, пък то се е никъв. Good times. Тя виждаш хубаво е да има реворд за тебе от този квест. Възможно е, не съм гледал. Спойвам се удоволствието така. Да. Ето какво е? Barricade Construction. What? Добре. Окей. Okay. Не, тези червените точки. Да. Барикада ще правим. Има някакви сини на земята, явно не са те. Не, е, те са, виж, по мен с черния пик. Давай, давай, да. Давай, слагай, отборяваме ги на нея. А, те ли? Да. Те е на другото. Ой, те е тук повече нататък. За ти си нищо навърна 100%. Те са от Urgent Tournament делите. Не, добре. Да седят тога. Не, е готов. И не, аз се разми не бе да му запука някой. Кораб? Да, кораб, да. Може да успеем да свършим зоната до 80 лева. Аз мисля, че ще дигнем 80 и ще се остане още даже.
Обичам да си песимист. Ама сега си оптимист. Ще остане, да. Въпреки, че почти не останаха квестови тук. Брат, не сме на средата даже. Те повече са дейли. Не, те дейлитата не ги броя в този каунтър, брат. Това е по-забавното. Страхотно. Да. Да. Така е, страхотно. Ими, няма лош. Но той е на прираз бая от мене, обаче. Защо има два лонда и арбалет? Защо има 15 пръстена, нито един не е състрен? По същата причина. Точно така. Сега да видиш какво говоря. За тези сини стават все повече и повече. И да, ами те... No rest for the wicked. Добре. Толкс. Ари в два в квеста пак, ай, дай повече, брат. Няма други, нали? Два квеста. Да валя от хвана на скранга. Те са... На ръка ли трябва да ги бим толкова? Да. Да. Добре. Поне виж какво пише. Три са. Убий всички. Чиста работа. Без сайте ми да се занимаваш, просто отиди и ги уби. Ще правим ли другия за 5 човека също? Той ще... Ако е страшен катос. Бива да го пукам и после имаш да биеш 50 години. Да. Добре. Давай на там са. Там съм аз. Та тук горе трябва да е. Евентуално. Намерил къде? Да, ето го намерил. Нека да познае горе на моста. Да. На върха, шукеран на носа. Да, да. На ръпчо да мога паднеш там да те хвърли от ръба. Ако бута, който най-вероятно ще прави. Еми, enjoy, почва се. Ти си. Ето го. Аз искаме така по-вътре да го бием. Добре, да вземем да нахвърля. Еми, виж колко много живот има. Даже 10 ни трябваха, човек. Това казва 5 човека квест. Ха? А то за половин. Ха? Виж ги това как аз... са наредени, човек. Тук е с нещо, че трябва да ги би имам, а ли? Наредени? Бой, бе? Ти се оправиш, бе? Аз ще гледам. Какво мислиш, няма ги натруша, бе? Машка е, бе. Ти си фена на въртележка. Тъс, какво пишете така, бе, бе? Удоволствие. С двете ножки. Много им харесват. Машка е. Даже няма да спусна вълците, разбираш?
Чакай, да направи един рунт и аз гледай сега. Ме, аз го чаках, Уинферто. Дай сега да го... Лиса! Ще отворят главата. Гледам как се топи живота. Гледай сега обаче. Почва се. И сега почвам се хилвам. И вече няма да не, брат. Да. Ма не, и аз се хилвам си мичък. Бъде как... И почва. Хилят, айде. Следващия хилят и от този хилят. Давай, мачка. Трябва да убиеш един в мазалото и другите приплитват. Нека свърши Блейд Сторма и си на забавен кадър. Искаш ли следващото мазалдата етка? Аре, елата, видим безата хила. Дали ще го правиш? Е, там е мазалото. Okay. Блейд Стормът е зареден ли? Не. Виж, чакай. Или даже тотеми ще пусна за пауър. Ей, той със реталейшко на читър. С два кулдана, това е читване. Видяхте кулданите обаче. Ама е читване. Ама видяхте с кулданите какво беше. Да, видях, че се самоубиха в тебе. Видяхте, така че. Ето, без да въхилваш. Аз дори и аз не се хвам. Аз просто умряха всички. Читър! Винаги. Винаги, ам така. Аре, само от тези ми трябва, то от големия. Реталейша да би свърши работа. Да. Ими да ти кажа, свърши доста добра работа, иначе ти ще всички... ти отворят главата. Добре, щом всички лориари имат това закрита, там, кажи го бе. Добре. Значи всички лориари имат Enraged Regeneration. Добре. Всички лориари имат Shield Wall. Което е много странно, по принцип. Добре, и кота притесня. Еми... Първо Shield Wall-а трябва да имаш щит, за да се опуснеш. Интересно е, че ако го активираш и си махнеш Shield-а... Трябва ти макро, по принцип се правиш с макро. Да, ама... Дали ще оставя ефекта? Е въпроса. Ем, така би трябвало да оставя. Ще е доста бъгливо. Не, по принцип, но възможно е да е бъгливо, да. Айде пак. Естествено. О, поне идва насам. Доста скоро за тези два, ма да, не е близко. Сравнително близко. Еми, два пъти поне. По-близко от там, където го показват. Това е лош знак, защото сега ще направите надалеч. Не. Аз при ония пак. Кога ще свършат ти с... Което е тук ми е любопитно. Няма свършване, виж колко са много.
шок. О, един само. И вътре един. За 5 човека. Е, ма естествено. Скелетал Ривър. Добре, този вътре къде е? Вътре? Не можеш един квест, е? Дали? А, той е при шефа. Той значи е по-важен квест. Не виждаш ли пълно далече? Добре, ето за 5 човека. И долния. Before the... Авто трябва да събираме работи пак. Jesus. Трябва да разтварям и кокали. Страхотно. И трябва да тровим някакви... Хамар диспач. Трябва ги... диспачним. Да ги уволним от служба. Добре, къде са те? Аха. Някъде тука. Във въздуха летят, летят. Та ли сте на работа? Аха. Да. Да. И? Се смееш много. Умират във въздуха и не може да лутнеш. Я да им се пречукам, ако ги лутна, тъй че просто от земята трябва да ги цъкаш. Интересно ще е това. Нали? Това нещо има рейндж, не ли сещаш? Им то хубаво има рейндж, ама знаеш ли учи? Не, умират се във въздуха, брат. 40 ярда. Но то 40 ярда и нищо е. И да бе, брат, обаче не мога да ги лутна във въздуха. За прибивка от куча. Прибих се. Пробвах се. Ела тук до мене, ще се успокоиш. Къде? Ай, точно е тук. Къде? Не ме по земята? Не е точно. Какво? Мини? Нико? Изкопай сега да се успокоиш. Ми очевидно няма да го бъде този квест, нали си? Има друг вариант, който сега ще го изпробвам. Само се напълня. Като падам от манта си тогава, да се дисмантна и до тогава да го плюя. Окей. Okay. Те ще пробвам така. Аз си имам друг вариант също. Ето. Моя вариант е ефективен. Имам едно вече. Къде е? Ай, тук при мене. Малко е самоубийствен вариант, а? Добре, аз не мога от на този добър. Какъв съм убийствения вариант? Магия във въздуха, падаш на земята и чакаш да долети до тебе. А, добре. Е така. Okay. Само, че трябва да ги изчакаш по-близко от долата.
Добре, ти си човека, защото аз малко удал не една минута на това нещо, което мога да правя. Да, хубаво, ама... Това беше дебело. И прекалено високо и се тресохме. Да. Това ще е забавно. Разбирай, потресаващо лошо. Те се спрям да го прасна на мене. Прасна го на мене. И се там го... Тъска да, ще е забава. Тъска е сме кипи, брат. Ало, риди. Това не. Така простащина. Забавен ли е забавен? Да, ама гледаме и чакай да го правим заедно май. Да, ама ти можеш да ги лутваш. Да. То кое сайтам бе? Ми то хубаво е кое сайтам, е латка да го лутнеш тоз. Не мога, защото не съм в района, като си го убил, брат. Мчетито. Да. Еми хубаво, дай да кампим един и също, да. Ами да, аз съм покрай тебе, защото аз имам 5 минути кулдаун, брат. Еми хубаво, стой покрай мене. Да, гледаме тук малко по-наниско, като сляват. Но аз ще въртим, ще намерим някъде другаде. Да. Мето нека да ги има много начесто. Но те обикалят, брат. Нека ли го видим се е насочил. Ето. Варе след него. Го и отивай там. На ниското. Това ниско ли му ми кажа? Въпетна са просака. Ето така. И така ма е високо. Така трябва да е покрай скалите. Ето ще стане, ето си мисля, че стане. Нисичко е, родително ниско е, просто не мога да... Да, стана. Глупно много и цена, не? Колко от колко са? 2 от 6. Ето тук е мощен. Пак родително ниско. Скоро аз да го дръпна. Идва. Видаш ли? Клизма. Забавят ме, мен с интересни сцената. Някакво стратегическо такова. Олигофренско е. Бъгливо е безбожно, да. Но е забавно бъгливо. Чакай, то се насочва на някъде, че го видим. Това е нашия човек. Дали? Май е много висок, брат. Високо е още. Та май се остава на високо тос. Е, то се е тарката. Не, то се е тарката. Но е то се е то, виж как се е заселил насам. Или е то сте? Ето се, ето се. Никакъв шанс, то е супер високо идеме. Е,
Е, те пак ските... високи, бе. Да, да обиколя малко. Еми хубаво, ама те са така предпочитат. Въпреки, че е голяма територията. И сега гледаш, е там към стената са на земята. Оп, има един ниско. Фарчаш, тъй като го гледам. Тоест не беше достатъчно. Аз намерих един детин ниско, ама... Колко ниско? Доста ниско. Идвам. Добре, успях да го дръпна, само да не го... Отруби го, че я събия. Още два. Калофа. Нали знаеш, че 99,9% от хората бих се отказали до сега? Оп, калоф. Трябва да дръпнеш ти обаче. Справа, оп, още един насам. Аз съм готов. Извини. Кълу, кълу ще. Оправя, спасявай сега за минал. Добре. Давай, потърси лукари. Надях се да е този избранник, ама отлепи. Далече. Ако е този избранник. Ай, давай, ти си. Ай, ходим. Напълно се заслужава реворда. То за пети човека сега ще ми е интересен какъв. Поредния жумел. Те май тест трябва да тупим. Не, не. Телета Оривър. Е, тест. Им дърви така, ме, да. Опа! Не дей да скачеш на всичките, защото не си толкова здрав. Той просто не е един голям, ами са няколко. Затова е за 5 човека. Добре. Не са няколко. Ми 5. Ще да го дръпна с чейнлайтика без малко тост, ще да стане забавата. Някакъв бонус дойде.
Ай, то си летен. Още жумели. Предлагам да ти отдираме пушка. Трябва да го дезфърлим колбата. Да, да, да. Пали джапанките. Въпреки че давай довърши бе. Няма да бягам и така от битка. Тоест пак и другия беше някакъв оптимист. Комбат. Добре. Да. Давай. Там кораба. Еми, било е 5 човека по времето на личкинга, иначе сега не е. Няма и по времето на личкинга да е било 5 човека. Абе, ти кажа, тогава болката беше повече. Dead Knight. Само да кажа. Dead Knight. Аз мога да кажа и Retribution Paladin също. Fury Warrior. Fury сам нямам, а Paladin. Всеки клас е с хил. Или Хантър. Пример. Да, Рок също. И той май си изредим всички класове след малко. Да. Но взето това искам да кажа. Ууа. Не са нещо особено. И за сегашното време. Някой просто ще е по-зор. Да, на Рога. На Рога ще еде Папура. Рога ще еде Шамарите, да. Не Мейджа евентуално е той. Тракайте Мейдж... ще побърка. Мейджа, ако не си на Фрост, ще едеш Сопата. Дори да няма мога да се справи също. Орден на Protection ще се прави, той не ти правят нищо. Това беше иронично. Кое? Като казах, че дори да няма да се справи. Има хил. Има много хилове даже. Да разбира кораба супер, бе. Да. Айде бе. И поредната доза от два квеста. И пак за 5 човека има един. Двата са за 5 човека. О, дигнах левел. Късай. И то с класическия квест. Което е класическия квест? Какво не с писмата? От летящите? Да, да, да. С запомнящия се квест. Класическия. Той вече е класик. Ами аз искам да паузирам и така. И то аз викам да приключваме, да. Михо, айде ще спиш ли вече? Хол. Утре? Утре пак по него време. Да, ти почуваш. Добре. Хол. Айде. Айде.